интервю, не е дори за този двобой, където е критичен след предната контрола, сега ами, днес съм доста по-доволен от желанието на футболистите и от така динамиката, с която играха. Беше важно, особено националите, да малко да поиграят, за да някои от тях нямаха и много мачове. Като желание, като амбиция съм доволен. Естествено, повечето бяха и малите футболисти, които именно в такива мачове трябва да се каляват. Но по-важно ще утре също динамиката, с която ще играят. За съжаление, имаме някакви проблеми с контузени играчи и някои играчи се наложат да играят и по два мача даже, но в крайна сметка по-важно е да се подготвим след огромната пауза, която имаме, да държим някакъв игрови ритъм. Така че общо взето днес съм доволен от желанието, от старанието на играчите. Всички играчи, особено националните играчи, се стараха доста. Естествено, резултата не е както трябва, но в крайна сметка за отбора и за малите играчи беше важно да изиграят този мач. Нова телевизия. Еми, завършихме първенството на добра скорост, в добра динамика. Сега след пауза от 21 дена горе-долу, това е един позитивен период. Трудно можем да гадаем, но надявам се футболистите да така наистина с тренировъчен процес, контролите, които ще организираме, да държат добри игрови ритъм. Също утрешната контрола ще бъде важна като динамика и като желание на играчите, така че мисля, че ще успеем да поддържаме някакъв ритъм. Националите също смятам, че са в добро състояние. Остава утре да видим Хосе, днес трябваше да играе той, но с оглед на контузията там, която има Кристиан Димитров, която не е сложна според мен, оставихме Хосе за утре да играе. Значи днес беше предвиден и той да играе с националите, за да видим в какво ниво. А то също има, Хосе пък се оказа, че игра твърде малко в националния бор на панел. Други въпроси, колеги. Дарик Ради. Пробваш четвърт на екрилична позиция, това раз може да се справя и после се налага някакво? Може, но беше продиктовано най-вече от това, че Чандъров е наказан, няма да има игрови мит, утре пак ще играе Чандъров, така че за това беше видео и казах, контузията на Кристиан малко обърка плановете, трябваше днеска на Хосе да играе с другите национали, но предпочетахме утре да направи още една тренировка с отбора, защото той имаше и дълго пътуване, дойде в последния момент от пауза. Така че при него игровите тренировки ще бъдат също важни. Днес бяхме много от майя футболистите, които скоро в отбора, има някои от тях, които да се доближават от отбора отбора до шанса да отбора. Има един-двама, които така показаха значително израстване, особено Дейвид Младия и естествено Ачо Стоянов, който е, също си възвръща най-добрите така качества. Това са футболисти, които сега напоследък от майите играчи ми правят добро впечатление. Някои от майите също имаха контузии и сега се завръщат след травми, но тези двамата според мен вече почват да показват добри игри, най-вече като динамика и като желание. Пък доволен съм, защото един е на 18, другия на 17 години, не знам дали има. Така че имат потенциал, трябва просто да продължат да работят на високо ниво и естествено с оглед и наказанията и контузиите, които имаме в отбора, някои от тях ще попадат и в групата, а може да попаднат и в мачовете. Други въпроси, колеги? Дарик Радев. При някакво ви казвате, че отбора не е социален дом или санаторий, не знам точно както казвате, но някъде някаква реакция от страна футболистите в тренировъчния процес след това и тези, които и днес са играли? Ими, казах, днеска бях доволен от динамиката, от желанието. Аз искам да има в контролите, най-важното нещо е да държим организация и динамика в играта, да има и да има някакъв игрови стил. Пред нея да имаше прекалено лежерно отношение, но имахме разговор с футболистите, утре ще видим и другата контрола и тогава мога да съм по-конкретен дали сме взели нужните мерки или дали футболистите са вложили достатъчно. По принцип контролите на футболистите им са най-важните тренировки, така че там трябва да са най-сериозни.